Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и отново сме заедно в училището за родители на сайта dečko.bg. Приключи сезона на отпуските и сме изправени пред това, че децата ни тръгват за пръв път или отново на детска ясла, детска градина или училище. В днешната ни лекция ще се опитам да представя проблемите, които всички знаете, възникващи покрай този момент от живота на децата. Ще се опитам да обясня защо се случват някои неща, свързани с здравето им. За да може очакванията ни като родители да не ни тревожат толкова много. Както ще спомена и част от възможностите, които можем да използваме, за да подобрим здравословната им адаптация. Едни от най-честите въпроси, които са ми задавали родителите, са свързани с посещението на децата им в детските ясли и градини. Какво ще се случи? Ще боледува ли детето? От какво ще боледува? Може ли да се разболее от някаква тежка болест или да се зарази от сериозна инфекция? И най-вече, как да предпазим детето? Какви имуностимулиращи средства да даваме? Да използваме ли само алтернативни методи за стимулиране на имунитета или да използваме и лекарствени средства? Все въпроси, на които няма как да се отговори от който и да е лекар, защото това зависи от детето. Детето е безкрайно различно от всички останали деца като организъм и устойчивост към контактите с болни или други деца. Дори в психоемоционален план е различно. И въпреки всички усилия на родителите, децата боледуват по-често. Ще ми се в началото да ви кажа няколко думи относно имунитета и имунната система на децата. Целта ми е да ви дам малко повече информация за това, за да опитаме да си обясним защо децата боледуват по-често, когато тръгнат на детски ясли или детски градини. Формирането на имунната система на детето започва още в утробата на майката, когато се създават сложните връзки между организма на майката и този на плода. Синтезът на собствени имуноглобулини на плода започва към 10-12 седмица от бременността, като постепенно се увеличава до раждането. Имунната система всъщност на новороденото се намира в състояние на физиологично подтискане. Новородените и децата, които са на няколко месеца, са защитени с майчини антитела. Т.е. ако майката е преболедувала или е била вакцинирана преди бременността, например срещу морбили и рубеола, тя предава своите антитела на бебето. Собственият синтез на имуноглобулини при бебето е крайно ограничен. Нивата на показателите, каквито са тези при възрастните, се образуват част към 3-та-5-та година от живота му. В процеса на растежа на детето има определени критични периоди при формиране на имунната система. Първият такъв критичен период е времето непосредствено след раждането, до 28-я ден. В това време имунната система на бебето е потисната. Затова новороденото е много податливо на вирусни инфекции и на въздействието на собствените условно-патогенни микроби, които могат да предизвикат заболяване в условията на занижения имунитет. Втория критичен период е между 3 и 6 месец. Той е обусловен от разрушаването на преминалите майчини антитела в организма на детето. При проникването на инфекция в организма на бебето в този период, все пак се развива някакъв първичен имунен отговор, който обаче не оставя имунологична памет, т.е. не създава имунитет. В този период децата са податливи на въздействието на различни видове вируси, предизвикващи остри респираторни инфекции. Забелязва се по-висока заболеваемост от стомашно-чревни инфекции, възпаление на дихателните пътища. Освен това, ако през първата година от живота си детето не е получило майчини антитела, ако майката не е боледувала, не е била вакцинирана или не е кърмила детето, могат тежко и нетипично да протичат детски инфекции – коклюш, рубеола, варицела. И за съжаление е твърде възможно детето да ги преболедува по-късно отново, защото все още не е развита имунологичната му памет. В тази възраст могат да се проявят и хранителни алергии. Всички знаем, че кърмата е богата и на тъй наречените нуклеотидни съединения, имащи съществено значение за изграждане на имунната система на детето. И затова педиатрите препоръчват кърмене поне през първите 6 месеца от раждането.
Третият критичен период, това е периода между втората и третата година на детето. Детето значително разширява контактите си с околния свят. Основното в работата на имунната му система си остава първичният имунен отговор, макар и да е възможно да се образува траен имунитет към определени заболявания. Децата все още са чувствителни към вирусните и бактериални инфекции, при това характерни са повторните заболявания от една и съща болест. През четвъртия период, 6-7 година, могат да се формират много от хроничните заболявания. Тогава нараства и честотата на алергиите. През пубертета или през петия период, 12-13 години при момичетата, 14-15 при момчетата, това е периода на бурен растеж и хормонално преустройство. През този период може да има подем в честотата на хроничните заболявания. Сглушаването на атмосферните условия и все по-редките разходки на чист въздух, децата по-често биват излагани на различни вирусни и бактериални атаки. А ако вече са започнали да посещават детско заведение, ясла или градина, те са и в постоянен контакт с голям брой деца. В този момент рискът от инфекции се повишава драстично. За съжаление, в днешно време детските болести се превърнаха едва ли не в норма. Често можем да чуем фразите изречени дори и от лекарите. Дете без хрема няма, детската градина всички боледуват, не стой на течение, ще се разболееш, момиченцата не трябва да ходят боси и куп други подобни. А всъщност, напълно е възможно детето да не боледува често от простудни болести, а вирусните инфекции да изкарва леко и без усложнения. Как да стане това? Отговорът е и прост и сложен едновременно. Трябва да се осигурят максимално близки до естествените условия на живот на детето. Това уж е лесно, защото не е свързано с никаква допълнителна загуба на време и инвестиции, а е трудно за осъществяване, защото изисква решимост от страна на родителите да преразгледат наслоените догми, отнасящи се до грижите на детето, и да решат кое за тях е по-важно. Недоволството на околните, най-често бабите, обикновено, които непрекъснато всяват страх от настинки, които затоплят прекалено стаята в къщи, които навличат детето с повече от необходимите дрехи, защото ще настине. Или другия момент – истинското здраве на детето им. Ще ви представя кога се смята, че детето боледува по-често. За често боледуващи се смятат деца на възраст до една година, при които случаите на остри респираторни заболявания са 4 или повече на година. При децата от 1 до 3 годишна възраст, боледуващите от остри респираторни заболявания 6 или повече пъти годишно. При децата от 3 до 5 години, боледуване от респираторните заболявания 5 и повече пъти годишно. За децата на 5 годишна възраст, тези, които боледуват повече от 4 пъти годишно, се смята, че са често боледуващи. Тук ще спомена и една особеност. Може детето да не боледува толкова често, но ако боледува продължително, повече от 10-14 дни при едно остро респираторно заболяване, тези деца също се отнасят към категорията на често боледуващите. Външно, инфекциите от острите респираторни заболявания могат да се проявят с хрема, зачервяване на гърлото, обща слабост, повишаване на температурата. При често боледуващите деца може да има един дълго задържащ се симптом, например постоянна кашлица, постоянна хрема. При това температурата на тялото може да е и нормална. Ако детето има постоянно повишена температура, но няма симптомите на остро респираторно заболяване, това може да бъде признак на някаква хронична инфекция, която изисква и понякога медицински изследвания. Искам да разгледам и да ви представя някои от причините за острите респираторни заболявания. На едно от първите места, независимо от това, че не го приемаме и отчитаме като родители, това е стреса. Колкото и странно да звучи, промяната в условията на живот на детето, от домашната среда то попада в другата среда на затворения колектив, на детската ясла или градината, се създават условия за много и най-разнообразни реакции от страна на детето към тази промяна.
включително и често боледуване от инфекции, защото всички знаем, че стреса снижава имунитета. Повечето от нас като родители са забелязали нервността и капризите на децата след като ги вземем от детската градина, желанието им да се поглезят и да получат внимание. Подминавали сме тези реакции просто с забранителни изречения, защото и ние сме уморени от работния си ден и не се замисляме, че детето така реагира на напрежението на неговия ден. Ами те децата всъщност понякога са повече време през деня в детската градина или в яслата, или в училището. А това в някои случаи даже е повече от работния ден на родителите. За себе си като възрастни отчитаме стреса от работата ни, но пропускаме стреса, който изживяват децата ни. За съжаление, в нашите условия на живот не винаги можем да отглеждаме децата си в спокойната и защитена среда на семейството. На второ място, като причина за често боледуване след влизането в яслата или градината, това е срещата с вируси от друг вид или други бактериални инфекции. Вирусите, които причиняват острите респираторни заболявания, са твърде много. Повече от 200 са. При едно боледуване се получава имунитет към един вид. При друго боледуване – имунитет към друг вид. Освен това има и бактерии – стрептококи, стафилококи, хемофилус, които също могат да предизвикат респираторни заболявания. Ако детето посещава детската градина, имайте предвид, че попадайки в новата обстановка, то ще се срещне и с нови микроби и вируси. Обикновено инкубационния период, т.е. периода на от заразяването до разболяването, при повечето инфекции е от 3 до 72 часа. В чисто практически план, това значи, че постъпвайки в понеделник в детската градина, в сряда отново се запушва нослето, започва покашляне, отново се появява повишената температура и отново родителите са притеснени за здравето на детето. Логичен е въпроса, защо едни деца не се разболяват, а други не спират да ходят по доктори. Всичко това много зависи доколко ефективно и как имунната система на детето ви ще реагира към новите контакти с вирусите. На трето място, като причина за честото боледуване, поставям недоизлекуването. Много майки, след като са минали 5 дни от лечението, обобщават. Всичко е наред, детето няма хрема, нито пък температура, от време на време покашляно няма страшно, нямам нужда повече от болнични и без това вече ме гледат накриво в работата. Моля доктора да ми даде бележка, че детето е здраво, за да го заведа отново в детската градина. В повечето случаи обаче родителите не могат да бъдат убедени, че остатъците от болестта не трябва да се оставят просто така, защото това може да доведе до осложнения или пък до развитието на някакво хронично заболяване. И обикновено след втория ден, третия от тръгването на градината, отново идват за преглед и казват: ами то детето 2 дни беше в градината и сега пак е болно. Искам да ви обърна внимание на това, че след остра респираторна инфекция са нужни поне още 5 до 7 дни да ограничите контактите с други хора. И деца, а и с възрастни. Така че никакви гости, никакви пътувания в градския транспорт, ходене по магазините, както и да върнете детето отново в градината или в яслата. В противен случай рискът е много по-голям и детето може отново да се разболее. Имунната система се нуждае от време, за да се възстанови. Определено ви препоръчвам да не прибягвате към самолечение. Вашият педиатър ще ви даде най-правилната насока за справяне с болестта. На четвърто място, но не по важност, е слабия имунитет. Да, имунитета на децата е различен от този на възрастния. Защитните сили на организма са сложна система и се влияят от множество фактори, включително и от стреса, за който споменах преди малко. За радост обаче, първичните заболявания, свързани с промяна в имунитета и засягане на имунната система, са много редки. Понякога причина за честото боледуване може да бъде и дисбактериоза. Това е състояние, при което има нарушение на нормалния състав на чревната микрофлора. Интензивно размножаващите се патогенни микроорганизми се оказват много повече от полезните бактерии и пречат за изработването на имуноглобулина, който е
основен защитник на организма от инфекции. Това безспорно зависи от начина на хранене на семейството. Даването непрекъснато на хранителни добавки, витамини, имуностимуланти не може и не бива да заменя пълноценното хранене и приучаването на детето да консумира пресни плодове и зеленчуци. Колкото те вече да не са такива, каквито родителите помним и сме откъсвали от градината на баба или съседите. Някои деца имат и алергични реакции. Това е протичащ възпалителен процес. Защитната система на организма се бори с него, но не смогва да се справи с нови инфекции. Друга причина за честото боледуване – това са глистите. Отново защитните сили са изправени пред изпитание, трябва да се борят, имунната система трябва да се бори и с вирусите, и с тях, с премахването на токсините. И затова понякога се изискват бележки за това, че децата нямат паразити. Други заболявания на вътрешните органи също могат да бъдат причина за често боледуване. Заболявания на бъбреците, сърцето, нарушения във функцията на стомашните жлези, които обезпечават и синтеза на имуноглобулините. Нещо, което ми се ще да поговорим за него, това е какво да правим при острите респираторни заболявания. Дете, което боледува често, особено, дори и да не е толкова често, но продължително, както споменах, трябва да бъде изследвано. Като начало, педиатърът е редно да назначи следните изследвания. Общ анализ на кръвта, понякога е нужен биохимичен анализ, анализ на урината. Много от родителите започват да искат да бъде изследван имунитета, т.е. да се направи имунограма. Имунограмата показва различни нарушения в отделни звена на имунитета. След като се получат резултатите от тези изследвания, педиатърът преценя от какъв специалист би имал нужда да бъде консултирано детето, за да се открие причината за честите респираторни заболявания. Преди всичко, като по правило, е нужно детето да посети и алерголог. Особено ако след болестта още дълго време продължава да кашля. Това може да бъде сигнал за тъй наречения обструктивен бронхит. Ако детето пък има проблеми с бъбреците, се изпраща на нефролог. При проблеми с храносмилателната система, при гастроентеролог. И непременно при специалист уши, нос, гърло. Защото обикновено 90% от често боледуващите деца имат сериозни проблеми именно в тази област, най-вече с сливиците и с увеличаването на третата сливица. Твърде рядко малкото дете се нуждае от имунолог. Тъй като патологии на имунната система за щастие почти не се срещат при децата. Но ако респираторните заболявания са твърде чести и продължителни и тежки, не повлияващи се от лечението, ако детето изостава от твоите връстници, тогава се нуждае и от такъв тип изследване и консултация. Нещо, което е особено важно за намаляване на частотата на боледуване е лечението без грешки. Понякога може би решавате, че и сама, казвам сама, защото майките са по-активни в заниманията, особено здравословните с децата, могат да, без прегледа от лекара, да се опитат да се справят с зачервеното гърло и температурата при детето. Разбира се, консултацията с педиатър е задължителна, а вие все пак не допускайте най-често срещаните грешки. Ще се опитам да спомена някой от тях. В никакъв случай не прибягвайте по собствено усмотрение към антибиотика. Било то да го предпишете сами или да не го дадете, когато е изписан като лечение от вашия лекар. Вирусните инфекции не се лекуват с антибиотици, това всички знаят. Не само, че тези лекарства не действат на вирусите, но понякога предизвикват влошаване в състоянието на микрофлората в стомаха и водят до тази дисбактериоза, за която говорих. А също така могат да провокират и алергична реакция. Само лекарът може да прецени и нещо, което е особено важно да ви обясни, дали детето има нужда от антибиотик. Понякога го включва като застраховка срещу евентуални осложнения, но ако познава начина на боледуване на детето ви. Не се опитвайте веднага да сваляте и температурата.
тя е естествена защитна реакция на организма и когато е повишена, тогава и вирусите и бактериите представят да се размножават, както и всички процеси в организма започват да протичат по-бързо. Едва когато температурата е над 38 градуса, може да използвате температуропонижаващи средства. Напоследък има много билкови средства, както и други такива хомеопатични препарати, които укрепват имунната система. Но тях използвайте, когато детето е здраво. Някои от тях могат да се използват и по време на боледуване. Но тези средства, дори и като хранителни добавки, трябва да бъдат предписани след консултацията с вашия лекар. Не бива непрекъснато да се дават, както и да са няколко вида такива препарати за стимулиране на имунитета. Подчертавам това. И както съм забелязал, очакванията като се дават такива средства са детето да бъде абсолютно здраво, да не боледува и да бъде непрекъснато в детската ясла или градина. Нещото, на което също искам да ви обърна внимание, какви условия трябва да се създадат, за да не боледува детето често. Разбира се, най-доброто нещо, което може да направим като родители е да повишим защитните сили на детския организъм, за да може той да реагира адекватно на всяко неразположение. Обстановката на сигурност и добронамереност в дома, както и отчитането на променените условия за детето в яслата и градината, и непременно отчитане на психоемоционалното му състояние, т.е. как то реагира на новата обстановка. Това са важни неща. Децата по природа са егоцентрични, т.е. света се върти около тях. Разбира се, не е възможно напълно да се избегне стреса, но детето може да бъде научено да го преживява без сериозни последствия за психоемоционалното му състояние. За малкото дете това е сложна задача. Необходими са определено помощта и подкрепата на родителите. За какво става дума? Вие като родители трябва да излъчвате спокойствие, увереност в себе си, оптимизъм, да показвате, че разбирате чувствата и преживяванията на детето си. Тогава това си състояние ще може да предадете на детето, помагайки му да преживее по-лесно стреса. Не пречете на детето да излива емоциите си, и да го накарате да потиска тези емоции дълбоко в съзнанието си. Знаменитата родителска реплика «Спри да ревеш», както и наказанията за проява на гняв, раздразнение или упорство, това са примери за сдържане на емоциите на детето. Потиснатата разрушаваща енергия ще се появи под формата на комплекси, снижен имунитет и много болести. Най-добре е да насочите енергията на детето в друга посока, да отклоните вниманието му и да намерите подходящ за него и за вас начин да насочите емоциите му другаде. Разбира се, освен със стреса, трябва да използваме и всички други възможности, повишаващи имунитета на детето, дори без да отделяме значителни средства, финансови или други за това. Например, разходките на чист въздух. Времето за разходки и пребиваването на открито трябва да се увеличават постепенно. Чистия въздух е необходим за нормалната работа на всички органи и системи в организма, особено на мозъка. Под въздействието на ултравиолетовите лъчи в кожата се изработва витамин D. Чистия въздух пречиства белите дробове от праха, алергените, благодарение на което се подобрява функционирането на лигавицата на носа и горните дихателни пътища. Допълнителната загуба на енергия по време на разходка, за да поддържане на топлината на тялото и двигателната активност, също подсилва дейността на всички системи в организма, в това число на сърдечно-съдовата и имунната. Контактът на детето с различните фактори на околната среда, дъжд, вятър, студ, жега, не позволява да угаснат адаптационните механизми на организма и закаляват. Разходките са един вид и профилактика срещу късогледството. Затворено помещение, погледът се фиксира само върху близко разположени предмети, а на улицата и върху по-далечни, което е отлична форма на профилактика. Разходките дават нови впечатления и това е положителна емоция за детето, а от това зависят интелектуалното и социалното му развитие. Разходката е времето на детето, нека само то да си я избере, какво да прави, къде да отидете, колко време да се разхожда. Бъдете близо до него и не му пречете да опознава света. Поощрявайте съвместните му игри с други деца.
Максимално повишете двигателната активност и спортуването, особено при учениците. Не му давайте таблета и телефона, т.е. електронни устройства, с които то да си играе. Да, тогава детето си стои кротичко и не ви притеснява. Даже понякога случайно набира номера на доктор. И това се случва и не се шегувам. Движението подпомага физическото и интелектуалното развитие. Стимулира дейността на всички жизненно важни системи на организма, особено на сърдечно-съдовата и имунната. Друго нещо, което може да използваме за закаляване на детето е достатъчния минимум от дрехи. Количеството дрехи на детето трябва да бъде по-умерено, защото изпотяването предизвиква по-често простуда от преохлаждането. Главното изискване към детското облекло е възможността то да се движи активно, да върти глава, да тича, да става самостоятелно при падане, да скача, да лази. Нещо, което бихте могли да използвате за укрепване на имунната система на детето си е да го оставяте да ходи босо. Разбира се, в помещение с добър микроклимат. Но при това топло време може и да потича босо по пясъка, тревата. Какво всъщност дава това на детето? Закалява организма му. Стимулирането на нервните окончания, намиращи се по ходилото, влияе изключително благоприятно върху всички вътрешни органи, върху тяхната работа. Нещо, което е от особено значение за закаляването, е и чистата и прохладна детска стая. Стаята, в която детето прекарва по-голямата част от времето си, трябва ежедневно да се почиства от прах и да се проветрява. Температурата на въздуха не трябва да е по-висока от 22 градуса, независимо от това, че предстои зимно-есенен сезон. Оптималната температура за детето, когато то не се поти и не зъзне, е 18-20 градуса. Нещо, на което трябва да научите вие детето, е къпането с хладка вода. Имам предвид обливания без използване на сапун понякога. Водата във ваничката на бебето трябва да е с температура, при която то се движи активно, чувства се комфортно и не плаче. Ако лежи във водата, значи за него е твърде топла. Понижаването на температурата на водата и продължителността на къпане става постепенно и зависи от реакциите на детето. За постигане на положителния ефект от къпането то трябва да се извършва всеки ден. Разбира се, при по-големите се използва душ. Къпането, както и спазването на така наречените вечерни ритуали, в точно определено време, също са начин за създаване на спокойна среда и за преборване на стреса. Ще ми се да не пропусна и това, да не се допуска недоспиване, заради игра на компютъра или нещо друго при по-големите деца. Трябва вие да направите режим с подходящ час на лягане, който да осигури достатъчно часове спокоен сън на детето. Заключение. Проблема с честото боледуване на децата е очевиден за всички, определено се появява, когато децата тръгнат на детски ясли и градини. Можем да използваме различни възможности за укрепване на здравето на детето и да не разчитаме само на лекарствените средства, за да направим организма им по-устойчив на факторите на външната среда. Очакванията на родителите обаче са детето да посещава тези затворени колективи и да бъде здраво. Очакванията са доктора да даде хапчето, при което разболяване, на следващия ден детето да е отново здраво и да е в детската градина. Ако не на следващия, поне на третия. В повечето случаи обаче нещата не се случват така, както са очакванията на родителите. И това определено води до разочарование. А много често протичането на болестта не е и както очаква лекаря, независимо от подхода и лечението, което е предписано. Вярвам, че всички ние като родители се опитваме да дадем най-доброто от себе си, за да пораснат децата ни здрави и щастливи. И е желателно да имаме подкрепата на всички, както и да се доверяваме на лекаря ни, за да постигнем това. Надявам се да ви бях поне малко полезен с нещата, които ви представих тази вечер. Благодаря за отделеното от вас време и за тази лекция, която изслушахте. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер!